Еми как да спориш, как ти не можеш? Как ти не можеш с... Реших, няма да дам и няма да дам. Няма да дава. Край. Ти не будеш, аз няма го взема. Не го взема, ще го фърля в почето и няма. Хвърли го е, отвори го. Отворен съм, да. Ай, хвърли го да видим колко си имаш. Ай, хвърли го е. Искаш да Ай, хвърли го е. Ай, хвърли го. Кой си ще Ай, хвърли го е. Ама не се хвърля, ай, хвърли го е. Хвърли го. Ще го фърля. Приказка само, приказка. Ай, хвърли го, бе, Горко. Хвърли го, бе, нали си отворен? Отворен съм. Ама ай, хвърли го. Що го фърля? Голяма ти остата, нали? Голяма е, да. Ще го фърля, ще го фърля. Дръпнеш само едното, бе. Кой се дръпнал на вече? Какво? За какво се дразниш? Ма ти ме дразниш. Аз се дразниш. Защо? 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 Защо ти? Ти с приказки... Защото аз ти говоря с факти, а ти ми говориш с недомлъвки. Недомлъвки. Бързо ти говоря с недомлъвки. Винаги. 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 Не предвижда. Вижда се. Какво дали си за този спомен, брат? Какво съм дал? Какво дали? Какво дали? Много работа съм дал. Какво дали? Много работа съм дал. Какво дали съм взела те? 3 неща предвижда на разпъване. Какво дали за кола ме интересува? Много работа съм дал за това. Ай, какво дали